Здравейте! Днес искам да си поговорим защо много жени не успяват да задържат мъжете, които харесват, които привличат и които са привлечени от тях. Една от причините е, че вие сами не обичате себе си. Жената, която не се цени, не се уважава, която няма стойност за себе си, не може да има стойност за някой друг. Когато вие се обичате, когато се напълвате с женска енергия, когато във вас всичко е хармонично, щастливо и наслаждаващо се, вие живеете в едно удоволствие. Удоволствие от живота. И то изпълва цялото ви същество. Дава ви много енергия, която вие сте готови да дадете като подарък към света. Тази голяма любов, която имате в себе си, можете да подарите на всеки друг. И когато жената е изпълнена с хармония, с щастие, с любов, с наслаждение, първо към себе си, после към света, тогава тя е в състояние, в което е готова да привлече и да задържи онзи мъж, който би оценил тези нейни качества. Пожелавам ви един прекрасен ден. Обичайте се и бъдете щастливи!